чарга вот за участие. Он чарга вот за участие. Так, в принципе, это золотые мали, продолжаем. Как вас там? Четвертое место. Четвертое место Шеку Христов. Шеку Христов, четвертое место. Шеку Гоня, добре, по почтата. Ето трето място. Така. Чакай. Почваме сериозна акция. Трето място. Стоян Димитров, трето място. Трето място за същия поясвените. Стоян Димитров. Получава медальонче, хартийка. После бутилка. Давай второто място. Второ място, клас С1. Станимир Сотиров. Станимир Сотиров. Станимир Сотиров, опори с вече. Второ място, клас С1. Сашко получава грамота и метал. Така, време даваме към първото място. Пламен Руменов! Пламен Руменов за слушане на поясвети. Червената кода ще оттечати от варачката от зале. Първо място Пламен Руменов. Сега. Аз на поимена също. От варачка съм въркани има на залата. Добре, почваш ти се. От поясвети за нашите победители в класа С1. И момента, за който всички сме дошли тук. Нищо, почваш от тебе. Али ме стали мире! Давай ся! Вятъра нещо не е с вас. Опо и свети. Така, преминаваме към клас S2. Трето място. Лупренеца. Трето място, Юлиан Тодоров, дебютанта поясвети. Това е нашия дебютант. Това е първо състезание за него. Поясвети. Той също получава своето медальонче и своята грамота. Продължаваме, клас S2. Второ място, Николай Ковачев. Николай Ковачев. Иде вариантното бяло Порше перва. Николай Ковачев, второ място. Така, продължаваме с първото място, клас S2. Кой ще ми подаде първото място? Милен Георгиев! Клас S2. Човека, който от бегачка направи нормална кола. А кажете са това кола. Да си преработиш с отстателя на тунгъл промана. А поизвете на поизвете за нашите победители. Защото няма трети. На Гацо Бацо, брат му, Тодор Бацо. Тодор Бацо, второ място. Няма ли брат, ако беше тук? Паш тях тя са гонити в писата. Второ място, Тодор Бацо. Медальонче и хартинка. И първо място, Данаил Маринов. Данаил Маринов. Първо днешното състезание в големия клас. Не пипа никой. Пак ли? И шампанско. Аплодисменти за нашите победители в големия клас, не бъдем печелени. Тактически се запазват шампанското за до вечера. Е1. Трето място. Пенко Пенев. Пенко Пенев. Дай, това стяга има открит и да взима. Трето място.
клас М1. Дай друг. Така, той получава две грамоти, защото има да взима и една стара. Продължаваме клас М1, второ място. Стоян Димитров на второ място. Червената алфа, подготвена от помощните на Ферари. Медалчи, картинка, всичко както си му е да. Първо място, Янко Марчев, първо място, клас М1. Много сериозен състезател. Да, много сериозен състезател. Първо място, първи аплодисменти за нашите победители, клас М1. Така, Фонто Мексико, штрак, който снимал. Така, продължаваме клас М2. М2 на второ място. Николай Сашев. Дани, елатка! Николай Сашев! Чакай, иди оттам. Той е веднага пута нашия. Скиваш ли го, иска предварително шампанско. Елатка. И сега, клас М2. На първо място, Лейди Ви, Лиана Дякова, която е първа деска. Опа, Костанция, кой връчва наградата? Припка. Това е нейният син. Дали връчва наградата на мама? Очили на стълбата. Айде така, и той горе. Аплодисменти за нашите победители. М2. Аплодисменти. Милен Георгиев. Браво! Шестото. Милен Георгиев, четвърто място. Така продължаваме с трето място. Николай Сашев Овчев. Николай Сашев Панчен. Сънирия. Иво Вишвен. Спи. А! Добре! Така продължаваме. Дани! Елатка, Дани! Бързо, елатка! Бързо! Бързо, Дани! Кажа, тръгваш. Второ място, Миляна Дякова! Второ място, Миляна Дякова! И отново Дани връчва награда на мама! Айде сега пак горе на стълбичката, Дани! И на първо място! Божидар Аврамов! Първо място! Пати Боже, черното бебе. Който ще дрифти след малко. Който след малко ще раздава безплатна пошилка, ще дрифти безплатно. Въобще... Първо място, Бождар Аврамов. Аплодисменти за нашите победители. Я ги подгоня с тази бутилчи, са така вече. Кой ще снима? Шим да се съберете! Добре! Това бяха нашите победители. Ето сега е време за Фото Мексико. Дани! Аплодисменти! Снимки! Ръцете горе, грамотите горе.